И здравейте хора, днес ще направим част 2 на унбоксинг. Днес съм събрал доста повече пакети, дори имам 9-9 от 9-9. Мисля да започнем с него. За малко аура. Ако шумя, да знаете, ям бисквити. О! Не. О, 9-9! А, да, това беше 9 от 9 от 9. 9-9 от 9. 9. Ох, топ. О! Имам 4 такива. Даже имах 5, обаче един го изхъбих. Какво? Това не е нормално! 9-5 пакет! What the fuck? Що ми показва тогава тази анимация? Али нещо интересно. Франча! Мислиш, пак ли си дан, бе, брат? И миналия клип го отворих тот пак. Добре, дайте следващия. Добре. Мама му става. Добре, actually това е доста файн. Няма още един. Хора, натиснете лайкчето, ако искате сега да ми се падне 9-6 или 9-7 пакет. Благодаря, че натиснахте лайка. Дайте. Unboxing. Unboxinga. Какво ще ми се падне? Unboxing. Дайте да си отворим и то. Гепи ме, братар. Миналия път от такъв пакет. Къде е? Нема го. Имам 8 такива. Дайте да ги отворим първо тях. Сега също е много красива карта. Много слаба. Скипам. Това е тъпо. Бел. Не. Имам 90 пакет. Окей. Добре. Окей. Става. Приемам го. Тапък. Некъв тапък. Дет само той си го знае. Нещо яко. Ларутската, нали? Не. Добре. Наистина доста добре. Окей. Не, тия бяха доста слаби. Помня. Сега кой пакет да отворим? Айде, първо този пакет. То ще го оставим за накрая. Бисквита за късмет. Ето вече случи. Турки. Максимум 90-ка. Да, дори 90-ка не вярвах, че ще бъде. Туркито, бате, туркито. Ще му турки масо на работа. Екон. Това е интересно. Повече такива карти са много силни. Повечето. Аз то даже го имам. Защо бе, ей? Защо? Аз па ей. Защо бе, Матфуд? Защо? Моне да е някое 90-ка силва. Нямаме късмет днес, май. 2 рандома. Рандомите бяха много щупени.
Антуан Гризман. Мали и 9 са доста яки. Хвърлям телефона за късмет. Нормална икона. Но нека да не забравяме, че е Роберто Карлос, който няма да мога да използвам. Мерси. Роналдо! Който мога да използвам. Това откъде са за? Окей. Айкън. Колко е брат? Не знам. Гулит. Не. Сендорф. Който дори не мога да използвам. Разбираш ли? Добре, сега почвам от дъното. Окей. Това е някакъв тъпак. Имам 5 такива. Така че не се тръбвате. Охо, това е интересно. World Cup, България! Стоичков! Стоичков! О, мага, човек! Стоичков! О, мага, стойте до... О, не. Не, ще бъде някакъв 9-8, нали? О, не знам. Да, 9-8. 9-2! Аз па 9-8-8-8 исках да кажа, че най-вероятно... Опа, най-вероятно ще бъде някакъв 9-8, защото това е минимума на тази карта. Кой е топа? Нещо интересно. Дибала. Мали, то анбоксинг се оказа доста интересен. Дори не ми доскоча. Пишете долу в коментарите, докато още не съм отворил 90-ката. Какво ли ще ми спадне там? Бернардо ли? Берарди. World Cup май. Не знам. Не World Cup. Такава. И такава, каква си мислех? Не. То го знам. Хилмин не. Хан Джинг Сънг. Панг Джи Сънг. Окей. Некъв пълното психо. Окей, икона, моля те се да има лице. Да използваем. Стоичков много се радвам, че има лице. Защото аз изпълнявам един чалендж. Макелеле 90, ама нема лице. Мали, ще ги спукам тя. Нещо много интересно. Има лице. Мерси, Акона. 90-ка. Чиста 90-ка, нали? И сега пак Фернандо Торес. Представи си. Не. Ма имам толкова много нови карти, които... Като Рафаел Леал, който дори събрави Чукундур. Сега време да си направим отбора. Чакай. Между другото ще си купим и неща от маркета, така че бъдете спокойни. То Зинченко. Не, то. Бате, не разбрали, че не мога да използвам такива без лица, бе. Добре, отивам в маркета, сега ще си купим някой 95-ичка. Опа. Извинята. Чакайте, дясното. Дясно, което да се вижда. Дясно криво, което да се вижда. Нана Фернандеш. Вау, сега давайте да го сложим.
You're trash, Musalla. Muhammad Sa... Espanhola, baby. Que passa, amigo? Фаем връзка, трябва са били в една държава. Ди Лоренцо. Няма да повярвате, но най-слабият ми играч в момента е тази тъпа икона. CB. Перси има CB! Какво мислех, че най-отгоре Масчередо. Защо в тази игра Масчередото не му е дара да апгрейдва? Его. Касио. Сега ще потърсим. Петис. Навида. Малко шаренко искам. Oh, miss you now. Oh, miss you now. Купуваме го. И лъба. Его е то. Готови сме. Ето това ни е максимум на отбора. Пиеба делихта. Не мога да го използвам. Докато не се оправи. Но, това ми е максимум на отбора, което е actually доста хубав отбор. Ди Лоренцо! Рафалео. Така, аз спирам клипа, защото стана много дълъг. И забравих дори, че снимам. Отивам да гледам новия клип на Сенсея. Не е нов, ама е от преди един месец, аз не съм го гледал. Айде.